И здравейте хора, аз съм Митко, а това е епизодът по Майнкрафт оселяването, но на един блок. Сигурно сте виждали до други ютубъри, които да снимат това и аз реших да снимам това. Аз копая един блок и отдолу се появява нов блок и така строя на където си поискам, защото това е абсолютно празен свят, но има само ето този блок, който след като го изкопая ще се появи нов. И сега да ви кажа за другото оцеляване, което е на сървъра ми. То също ще излиза, но малко по-рядко, защото сега ще снимам много по-често на това оцеляване на един блок. И нека да започваме. И нека да изкопаем този първи блок. Както може да видите, тук има едни готини частици, които се виждат така. И това са само. И сега копая ето го, първия блок. Да, тук се превежда нещо така. Копая още надолу, бело ю, това. Ого, много пръст. Сега предлагам регенерейт. Да, ти копаеш блок и той се регенерейтва, той се възстановява. Сега мисля да накопая малко пръст. О, ето дърво вече има. И да си направя, нали, такова островчето, на което ще бъда. Само долу мисля, че да, копай. Ще спамва повече дърт. Добре. Мислех, че го изкопах. Сега трябва да сложа някак си отдолу блок, когато ми се появи вода, да го сложа отдолу, че ако ми се падне нещо, например някое животно, то може да падне надолу. Първия чест. Супер. Това, че ще си направя едни дъски. Ще си направя крафтинг тейбъл. Първият ми крафтинг тейбъл. И ще го сложа и тук. Ще направя то няма ме стигне. Трябва ми още едно дърво. Не, исках се направя брадва. Но ето го и второто дърво. Последното дърво. Сега това го правя на дъски и вече мога да си направя брадвичката, с която ще ми е по-лесно да копая, но ще си направя и лопата за дърта. Не за пръста. Така. Вижте хора, тук отгоре ми показва, ако не виждате, и тук горе пише едно число 14 до моето име. Това пише колко блока съм изкопал. Ето, копая още един и вече са 15. Да. Обаче трябва да сложа и честа, защото тук падна ли повече 5 пъти, света се загубва, мисля, че. И повече не мога да играя на него. И повече не мога да се спална отново. Прасе! Първото прасенце. Добър ден, прасенце. Само да не го бутна. Да, ето. Как да го видя? Ще се спалнат и блокове, и ще се спалнат и мобове. Да, мобове и блокове. Така. Сега това прасенце трябва да го запазя. Или ще го опитомя някакси да ми стане мое прасенце, или ще го заколя. Ще го изям. Защото ако нямам глад, тук мисля, че каква сложност ми седи. Онлайн. Значи така, просто обикновена. Не сложна, не лесна, просто обикновена. Ябълки! Супер! Ще има вече какво да я ям. Прекрасно. И същото време, там се посадих едно дръвче. Не знам дали ще порасне. Но да се надявам да порасне. Също така, и ето както може да видите, този дърт стана такъв с листа отгоре. Аз искам всичко да ми е така. Save your item. Да, ето, такова ми казва. Аз също го правя. Съхранявай си твоите работи в честове. Благодаря, не го знаех. Колко вече? 33 блока. Гравел фал. Значи, такова чакъла този така се превежда, ще падне надолу, ако не сложа някакъв... Да, ето, видяхте ли падна.
Еми аз нямам нищо. Ето. За това ви говорих. За ковата с вода. Сега много лесно ще мога да сложа блок. Така. Вземам малко пръст. Сега тук много внимателно. Така, готово. Много внимателно трябва да сложа блока. Всичко е готово. Това ще го сложа тук и вече няма как да падне гравията. Нали? Мисля, че да. Ето долу има блок. Да, ето не пада. Супер. Обаче ще ми се щупят инструменти. Вече искам камък. Готов ли си за... Гифт, нещо си. Някакъв гифт. Много готин се сърчи са таки. Новата фаза! Новата фаза, да! Ой, сега сигурно ще има камък. След 3, 2, 1. Да play. Май ще има тук много дървета. Не, растения много. И дървета. Горичка така. Няма да има камък. Още ябълки, да. И дървета, и пръст. Но камък няма да има. Но да го срещна. Камък ми трябва. Праси, какво искаш от мене? Какво му гледаш постоянно така? Мога да бутна всеки момент, ма не искам. Трябваш ми за нещо. Но още не знам за какво. Просто ще те за малко ще да го ударя. Така. Много дървета. Те ще ми трябват също така. Това какво беше? Глина. Още едно прасе. 2 прасенца. Нямам моркови. Това прасе ми пречи тук малко. Това там... това е утре... Какво? Да. Това долу е светлината просто. Аз си помислех, че някакво отражение тук отгоре на острова ми. Добре, прасенци. Отивай на там. Така. Така. Хади. Къш. Ти може да седиш тук. Не ми пречиш. Добре. Още дърво. Още пръст. Супер. Искам вече нова. Бреза. Искам вече новата фаза. Да ми дадат камък. Чест. Отново такива работи. Плейн. Разбрах. Добре, още един чест. Благодаря много. Честовете ги дават много често. Често. Има рима. Тиква. Как се копаше тиквата? Така, добре. С брадвата. Диня! Динка. Ще има много динка. Едва ли. Падна ми такова. Кремък. То от него може да направя запалка. И да ви 3 вече. Ще ви направя на месо. Добре, и трето прасе вече. Не знам колко правя. Айде, махай се от тук. Моля. Аре, лопата ми почти се свърши. Ще те набия. Ще убия. Разкарай се тук. Разкарай се. Така. Ако го ударя, това не е мой проблем. Добре, лопата ми на нищо не остана, но все още е здрава. Да. Мисля си, че още едно прасе се е спалнало. Вече още едно прасе, вече не знам колко правя. И честито лопата се свърши. Лопата се изчупи. Ако ми се появят нейм тагове, ще мога да ги кръстя някак си. Но още не знам как. Имам факел, аз
Въобще забравих. Сега да стане нощ, тук мога да се спалнат зомбита. Затова трябва да се направя... колко крафта ми се отвориха. Трябва да се направя или меч, или още една брадва. И също така ми трябва желязо. И много други работи. Какво се прави? Ага. Нямам захар, нямам яйце. Ако имах кокошка, тя ще да е много полезна, но нямам. За съжаление. Кокоши. Нямам кокошка. Добре, още една лопата. Още една брадва, не знам за какво. Но ще ми трябва. Все някак си. Ако ми се щупи, да ни направя нова. Оп, още едни. Още един чест. И още тиква. Много малко тиква. Не диква ми. Обърках се. Диня. Много малко диня. Тикви има. 5 тикви вече има. И 9 динки. Ма динките трябва да са повече. Повече динки. Така. Охо. Много динки. 25. 34 дини. Супер. Нищо не мога да кажа. Супер. Така. Вече колко? 139 блока съм изкопал вече. И след малко ще ми свърши брадвата. Прасе! Праси! Къде? Прасето буквално в нищото седиш. Това прасе мисля, че го бутна или другото. Няма да бутате другото прасе. То ще бутна аз. И ще ме направи 3 на месо. Крава! Още една крава. Не, още една ново животно. Супер. Обаче къде ги слагам? Аз нямам място. Просто нямам място. Ще трябва да направя нещо като отделно място за тях. Така. Още пръст. Обаче не знам защо я хабя. Не, ще запазя още. Не трябва да я хабя цялата, защото после може да няма пръст и тогава вече ще бъде печално. Лошо. Затова вие сега тук малко ще взема дръвци. Ще направя пръчки. Още пръчки. И такова. Само 3? 9 вече стават. Добре, 12. Къде? Къде е третото прасе? Прасето е паднало. Мале. Прасенцо. Ти вече няма да падаш. Не падай, човек, не падай. Прасе, не падай. Ще си изхарча заради тебе дърта, ама не падай. И така. Още едно. Харча си в момента дърта заради... това прасе. Другото падна. Това е лошо. Рип на прасенцето. Добре. Сега ти отивай тука. Къде, бе? Къде отиваш ти, бе? Така. Айде. Няма да бягаш. Защото не знам какво ще направя. Аз се заклещих. Супер. Идеално. Така. Сега ти, прасенце, не ми падай, моля те, не падай. Ти... прасе с прасето ти. Сега ще трябва да копая.
Само крата. Къде назад и напред отивай, ти казвам. Ти не ме слушаш. Айде навътре, айде. Ти, къде, какво правиш тук? Айде. Къде? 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 Никой не ти дава право да отиваш там. Не искам да удрям. Не искам. Не! Айде. Ще го бутна. Без да искам, ще го бутна. Айде, отиди, отиди. Отиди вътре. Ако не отидеш днес, казвам ти, ще направя на... Мислех се, че зоми се спална. Ще направя на месо. 100% ти казвам. Айде навътре. Аз сега ще изкупа. Ай, това праси иска да излиза. Ей. Праси. Да, това иска да излиза. Вижте го как е застанал. Къде? Къде? Латука. Тука. Тука, латука. Тука. Натам. Сега ако излезе, това не знам. Не! Прасе! С прасето ти. Отивай навътре. Хади. Така. Хайде навътре. Хайде, точно така. Айде навътре. Ай, какво ме гледаш? Айде. Най-накрая. Мога да се отдъхна. И кравата и двете прасенца са вътре. Обаче третото не е тук. А той без това нямаше да има място. Щях да го направя, ама трябваше ли да скача? Аз без това даже не го видях. Прасенци. Прасенцето умре. Или е паднало във войда. Откъде я знам. То пак ще умре долу. Така. Опа, още един чест. Ябълки. Супер. И продължавам. Така. Още глина. Дай глина. Така. Каква? Обикновена пръст. Мисля, че ще ми даде тази пръст, но не знам как да я взема. Тя лопата ми почти свърши. Почти, да. Нищо не остана. Направих я преди 2 минути, 3 минути. Се занима. Само ти не ми трябваше. Само ти не ми трябваше. Овца. Какво ще правя сега? Как ще вкарам? Тези прасета ще избягат веднага. Браво! Овца, ти си най-умната от всички. Най-умната от всички си. Сама отиде, сама се качи, аз ти помогнах и ти влезе вътре. Браво, ти си най-умната овца на света. Супер. Обаче тук вижте пръста вече как стана супер. А тая овца много умна, бе. Сама влезе. Сама иска да влезе. Много ми харесват на такива животни. Сами да искат да влизат в тяхната клетка. И лопата свърши. Трябва да се направя още една. Така. Това отива на дърво. Трябва всичко да отиде на дърво. И още една лопатка при мен. Добре. Брадвата се чупи по-бавно, отколкото лопатата. Аз мисля, че така забелязах. Вече съм изкопал почти 200 блока. Още 3. Този и този. Ето, първите 200 блока изкопани. Супер!
Вижте какво островче си направих. Вече колко ресурси имам. Само да не вляза вътре. Че аз вече не съм толкова сумен, колкото тебе, кравата, овца така. Аз не искам да влизам. Аз искам вие да влезете вътре. Окей, още един чест. И тези частици са направени, за да не мога, вижте сега. Ей, тук ли е блока този, с който трябва да копая? Тук ли? Те се показват, че ето тук и те с малките точки. Ай, вижте отдолу пръста също е станала. Може да видите, също е станала такава зелена. Ей, там отдолу. Още накрая. Овца. Хади, влез. Нали си толкова умна? Нали си много умна? Не, явно не си умна. Ме си тъпа. Къде бягаш? Или ще отидеш за месо, или за вълна, или ще влезеш вътре. По собствено желание. Как искаш се? Да влезеш сама или аз да те бутна? Или ако не влезеш, ще направя на... Знаеш какво? Месо. Ко решаваш? Ко решаваш? Хайде. Първо влез при твоята приятелка. Овца номер 1. Добре, тук ще щупя. Влизай, влизай, влизай. Ей, не искаш да влизаш. Не искаш да влизаш. Това беше. Добре, Опа. Без да искам. Исках това да щупя. А той защо не ми даде месо? Ето го. Даде ми само XP. И една вълна, едно месо. И колко правя това месо? Чуете. Ей, тука. Това кога ще май? Не знам какво е тук, какви са настройките. Пише онлайн. Аз изобщо не съм почувствал глад. Ама изобщо. Не знам. Ти видя как умря твоята овца, приятелка. А да знаеш, ако не беше вляза и ти така, и ти щеш да станеш на месо и вълна. Добре, че е умната аз. Другата тъпа. Не иска да влезе. Да, аз продължавам да копая вече 221 блока. Така, още малко. Още една крава. Ай съм. Кажи на твоята крава, другата, да знаеш, ако не влезеш и ти ще станеш за месо. Затова влизай. Влизай по-бързо. Влизай. Не! Ще искат да... Бе, ако излезете, не знам какво ще направя. Бе, влизай навътре, бе. Крава. С кравата ти. Айде така навътре. За всички има място. Така. Супер. 2 крави, 2 прасенца, само една овца. Кума гледаш? Нямам нищо даже. Вече имам един стак и 6 пръст. Ами ще мога да се разширя още малко острова. Да, и точно стигнаха. 238 блока. И продължавам да копая дърво. После ще се направя ферма за дърво, защото това дърво вече не иска да расте. И тук ще го оставя. Ако вече не порасте, не знам. И тогава ще имам безкрайен източник на дърво. Да. А пък пръста вече едва ли ще има тогава на някоя си фаза. Сега съм на... то вече не се показва. На коя фаза съм? На втора май. Да, на втора фаза. Втора фаза.
Кокошка! Две! Две кокошки! Супер! Добре. Сега искате ли доброволно? Така казвам. Прасе. Доброволно да влезете навътре. Ти. Гледай какво умна кокошка. Ади и ти. Ади. Ти. Накъде? Кокошка! Предателка. Така ги правим и предателите. Убиваме ги. Ти искаш като твоята сестра или брат или каквото е ти е там същата участ или не? Ще влизаш ли доброволно или не? Влизаш или не? Айде, дай. Къде отиди? Не. Айде навътре. Айде навътре, не мога да затворя. Дайте навътре. Така. Айде още една кокошка. И тя сега ще нася сигурно яйца. И ще имам да мога да си направя някакви работи. Пак ми се щупи лопатата. 268 блока съм изкопал. Много бе, много. А кога вече ще е следващата фаза? На 300, на 400, на 800 блока. Кога? И аз в тези епизоди няма да имам никаква цел. Просто, да, ще има цел. Да се развия, да се направя къщичка, да се направя жилище, да съм много добре тук. Да имам всичко, да имам всякакви ферми, всякакви работи, всякакви острови, това, онова. И да, такава ми е целта. Но то друга няма каква да е. То тук не мисля, че май, да. Мисля, че ще се спамват роди, но мисля, че и не. Не съм много сигурен. Дали ще се спамват. И да си направя недър портал, ако ми се падне обсидиан и Diamond, да си направя Diamond кирка. Диамантина кирка. Здравей, кравички. Ти искаш при твоите кравички или не? То много напълнено тук вече стана. Но явно ще... Не! Тая овца! Не! Тя ги бута навънка. Къде? Не! Няма да влизаш. Няма да падаш никъде. Влизай бързо. Мале тази овца. Мале ще те заколя, казвам ти. Ще направя на месо. Ако избягаш. Сериозно? Не, няма да я убивам, защото искам да се направя после вълна. Ама... Айде, влез, къде отиваш? Влез! Не! Вой крава, каква си предателска крава. Не, бе! Не! Ще падне прасето. Вай, краво, харча си всичко заради тебе. Просто остави го да влезе. Това прасе иска да влезе. Остави го да влезе. Сериозно. Благодаря поне за това. Много благодаря. Добре, ти прасе сега какво реши от живота? Искаш ли или не искаш? Да си така... Ако избягаш, овца, казвам ти. Не на вълна ще направя, на месо ще направя. Заедно с това прасе беглец. Кравата! Малека! Не! Прасе! Не знам. Прасе, моля се, не ме карай да те опивам.
Прасето ми чу. Прасето ми чу. Казах му, не искам да го убивам и то влезе. Какво? Как? Ти ме чуваш? Ако ме чуваш, говори. Той едва ли ще говори, ма... Как? Аз му казах, ще убия и то влезе. И то влезе. Просто влезе. Не знам, някакво чудо се случи тук, но на път съм към 300 блока. Това поне ме радва. Последни 4 блока. 1, 2, 3 и 299 и последния блок е дърт. 300 блока. И нека сложа ресурсите поне. И мога да ви кажа само едно. Това беше първи епизод на Майнкрафт оцеляването само на един блок. Аз бях Митко, това са моите животни за сега. Аз снимах за вас епизода, а вие се абонирайте за канала, ударете лайка и чао от мен. До нови срещи!